А сега минаваме към друга външна тема, още повече имаме един чудесен повод. Тази вечер в студиото е нашия колега Венцислав Тоцев, който се завърна рано сутринта от Скопие. С нашия колега оператор господин Банчев, те бяха в Република Македония и темата е една, уважаеми зрители, антибългарският паметник, който вече е разположен в центъра на Скопие на българския цар Самуил. До този момент, вече втора седмица, Българското министерство на външните работи отказва да връчи протестна нота пред Македонското министерство на външните работи, както вече направи гръцкият външен министър, а и както на вербално ниво реагира гръцкият министър-председател. И така, уважаеми зрители, Венцислав Тоцев беше в Скопие в рамките на 24 часа, направи много интересни анкети в центъра на Скопие и пред паметника на Александър Македонски, заради който обаче гръцката държава протестира, и пред паметника на българския цар Самуил, и пред други културно-исторически монументи в скопската държава. Затова ви предлагам в самото начало на предаването, преди да започнем разговора, да видите един анонс на нашия колега Тоцев в центъра на Скопие, сниман вчера на обяд. Видео. Намираме се на централния площад в Скопие. Точно зад мен се изгражда мегаломанския парк, който ще подмени историята на света, историята на Македония, историята на България. Тук управляващата клика в Македония и по-конкретно представителите на ВМРО ДПМН, начело с премиера Никола Груевски, изграждат този мегаломански проект с цел затвърждаването на македонизма в Македония и откъсването и завинаги от България. Какво е вашето мнение за изграждащия се парк тук? Много е убаво. Јас сум од Канада дојден тука. Многу сум радосен што го гледам тоа. Градбата е ужасна. Со спомениците и со градбата на градот. Многу убаво е. А мислите ли, че всички тези личности са свързани с Македонија и македонската историја? Така мислам. Историјата ќе покаже и понатака зашто ова се гради. Сега е уште на првите денови на изградбата. Која ќе се створи тоа и ќе видиме како ќе изгледа после. Там има статуја на цар Самуил. Да. Тој македонски цар ли? Мислам да е македонски цар, зашто тој беше тука во Охрид. Цар на Македонија. Какво мислите за парка да се строи тука отзад с паметниците? I don't know what you're talking. Where are you from? English. English, Macedonian, Bulgarian, Serbian, what do you mean? Български. No, македонски, причай. Е, то не е леди също. Може би то не е леди. Македонски, български, не е ли едно и също? Не е едно и също. И как да не? Ето, аз ти говоря, ти ме разбираш, аз те разбирам. Добро, не е важно. Се разбираме и шо сакате сега да ви кажем. Кажи отзад, харесва ли ти? Very, very nice. You know what this? Отлично. На македонски, да, на македонски. Много, много добро. Јас сум 40 години во Австралија. Прв пат сега идам. Еден месец сум тука. И мене ми е чудно. 71 година јас ко оде во ова, ништо немаше тука. А сега е сето изградено, направено, се. Е така. Александар Македонски македонец ли? Македонец, а в кос македонец. А цар Самуил? Цар Самуил македонец. Се што е Македонија е македонско. Ама Бугарија чија азбука има? Българска азбука. Булшит. Булшит. Е, как глупости, българска. Македонска. Македонска. Кирил и Методи. Кирил и, и Методи и македонци. Аркос от Солун. А Солун е македонски град. Аркос македонски. Која е Македонија поделена 13-та година? Тогава Македонија не е съществувала. Обясни ми, защо Самуил, защо Самуил се е бил срещу Василий? Кога беше той? Пред Исуса Христа 350 години. Ма той е грък, не е македонец. Булшит, нема грък, македонски. Кажи, защо Самуил е воювал срещу Василий? Василий, нали от македонската династия? Що бараше Самуил во Македония? Ама Самуил и Василий, ако, беше булгар, ако и двамата... Трябваше да види во Бугария, ама той що бараше во Македония? Защото и Македония е част от България. Не е ли част от България? Говори, говори.
Добро. Тези впечатляващи сгради зад мен са бъдещите музеи на Скопие и Македония. В тях ще бъде затвърждаван македонизма в младите хора, живеещи тук в Македония, и ще бъде промивано българското им самосъзнание. Извинете, какво мислите за парка отзад, дето се строи? Мало. Харесва ли ви? Супер е. Супер. А това македонски личности ли са? Па се знае, това Александър Македонски не е от некоя друга държава. Не е ли грък? Не. Цар Самуил? Ако е грък, ке биде гръчки Александър, а не македонски Александър. А цар Самуил? Цар Самуил му е татко на Александър. Десва ли ви статуята? Александър, да, Македонски. Да. А цар Самуил? Къде е цар Самуил? Веля бялата статуя. Отстрани. Много срана. Цар Самуил е българин? Харесва ли ти Александър Македонски? Александър Македонски? Да. Не. Ово е лека и мат. Ово е албанец. Тоши не ни пречи. Добър е. Александър Македонски не е ли грък? Той е мешавина между антички грък и илири. Античките албанци. Значи, никому не му пречи ово. Нема потреба да и пречи ни на Гръция, ни на албанците в Македония. А българският цар Самуил защо е там? За декорация, да се знае дека и българи има тук. Последният анкетиран беше, разбира се, етнически албанец от Република Македония, но това, което видяхте като анкета на нашия колега Венцислав Тоцев, показва лумпенизираната, така наречена македонска нация, плод на сърбо-комунистическият интернационален експеримент, започнат от Коминтерна и завършен от българските комунисти през 1946 година. Видяхте тези лумпени, смятащи се за македонци. Тези лумпени, обаче, смятащи се за македонци, са част от македонското правителство, начало с министър-председателя Никола Груевски. Този проект за създаване на архитектурен комплекс в София, Малкия Рим в Скопие, всъщност посяга на българското културно-историческо наследство, на цялата българска история, отделно на античната история на Гърция. И въпреки всичко, Българското министерство на външните работи отказва да реагира, да внесе протестна нота или поне да привика македонския посланик в София и да му обясни, че с тази политика Македония никога няма да стане член на Европейския съюз. А сега, уважаеми зрители, ако анкетата ни ви е достатъчна, за да разберете нивото на ниската историческа култура на македонските граждани, за да разберете до каква степен е стигнала маргинализацията на мисленето, лумпенизирането на интелектуалния елит на Македония, вижте как ще изглежда Скопие през 2014 година. 2014 година, само след 3 години, Скопие трябва да изглежда по този начин. Историята на Република Македония се пише днес, но с присвояване на историята на България и на Република Гърция. Гледайте! Това е стойността на тези проекти. Това е църквата Света Константин и Елена, така трябва да изглежда. 22 милиона евро. Това е паметника на Александър Македонски, вече изграден. 7 милиона евро. Мегаломанията няма име, но в случая мегаломания, твоето име е Скопие, Македония, македонизъм. Но въпреки всичко, Външното министерство на България и Бойко Борисов няма да реагира. Така ще изглежда Скопие след 3 години. Новата македонска идентичност се гради изцяло на гръцката антична история с присвояването на делото на Александър Македонски и Филип Македонски, макар че вие чухте от този албанец, доста зловеден в исторически план, или по-точно това беше македонец за предишният интервюиран, който каза, че Самуил бил татко на Александър Македонски. Простотията очевидно има своето име, тя се нарича македонизъм. Самуил бил татко, баща на Александър Македонски. Но, въпреки всичко,
Българското външно министерство няма да реагира. И защо да реагира? Защо да предизвика гнева на посланник Уорли, който днес си позволява в парламента да поощрява независими народни представители да създават своя партия? По всяка вероятност, министър Николай Младенов вече е бил консултиран у Уорли да не реагира пред скопското правителство, за да не създава нови проблеми на македонистите в Скопи, които вече ги имат заради категоричното решение на Сърбия от преди две седмици да блокира членството на Македония в Европейския съюз, не само заради спор за името на Македония, а и заради присвояването на Филип и Александър Македонски. 200 милиона евро. Сумарният резултат от македонийското безумие.